Бойко Борисов командирова 6 от представителите на новото правителство в Брюксел. Задачата на министрите е да осигурят еврофинансиране, защото във всички сфери има големи дефицити. По думите на премиера, министрите му буквално се молят за пари. За късмет домакин им беше еврокомисарят по бюджет Кристалина Георгиева. По думите на Бойко Борисов, министрите му трябва да направят всичко възможно неспасяемото да се спаси. Двама вице-премиери Томислав Дончев и Меглена Кунева и 3 министри на регионалното развитие, отбраната и транспорта водят официални и неофициални срещи, за да измолят пари от Европа. Да работи по правилата и да удариме на молба е точната дума. Няма плати за културата, бюджета, на нула, Вучко няма заплати за МВР. Бойко Борисов се надява Европейската комисия да ускори плащанията по новите европрограми, които официално започват от 1 юни до година. Ако проявят непроявяваната сега топлина и човещина към България, да успеят. Подробности колко пари и по кои програми зависят от човещината на Брюксел не бяха огласени. Преди дни по повод финансирането по оперативна програма «Транспорт», вице-премиера Томислав Дончев каза, че правителството и по корем ще се влачи, но ще направи магистрала «Хемус». Миналата седмица Европейската комисия възстанови плащанията по оперативна програма «Околна среда» за периода 2007-2013. За BTV новините, Теодора Енчева.